Хората с обсесивно-компулсивно разстройство са като един вид неосъзнати наркомани, както и да ви звучи това, фиксирани в някакъв тип мазохистично поведение и отношение, което принципно ги смазва наистина. Само когато застанат пред проблема и живеят болката, осъзнават причината и могат да се освободят. Тогава единствено алтернатива става коригиращото действие. Знаем защитните механизми при обсесивно-компулсивно разстройство, е много важно да разберем спецификата на травмата. Касае се за много ранна детска травма, при която оцеляването, а оттам и чувството за сигурност на детето е било застрашено или спрямо тези хора е прилагано продължително конфронтиращо действие и поведение. Това всъщност се е оформило дълбочината на травмата и е породило не само защитите, но и твърдостта им. Конфронтация застрашава живота и това изисква от малкото дете да може да устои. По принцип изглежда като на живот и смърт. За едно дете обаче, за една незряла поради възрастта си личност, не е толкова лесно да се устоява. Именно думата "устоявам", която описва процеса на формиране на защитните реакции, обяснява твърдостта като същностно проявление на дълбоката характерова структура на засегнатите от обсесивно-компулсивно разстройство.